Не, там го виждаш 466. Да, да, да. Чай малко и тъй да вратна на средно, да ни духа много топло, защото може да ми са... Даже може изобщо да не духа. Не, не, аз не мисля такъв да влиза толкова по-хладен въздух. Сега е 14.13. Тя го казваш, ама. То в принцип не го ли пише някъде? Той има и опция да го пише. Има и опция да го пише, аз не сега съм, не съм сложил тази опция. Да, те го дават, нали, с ограниченията го смята. Да, да, да. Чакай, аз най-тук, ай, тук мога да го сложа. Аз те го сложих, че... Митко, няма да удреш така. Татко, с тия си бутал бе. Имаме още час и малко, моля ти си, Митко. Ма не съм много. Час и малко, защото не е час и малко. 115 км, не, ти сега, тия километрите не ти ги гледа само, къде е терена, по който минаваш. Сега е тук участъка хубав, нали, може да караш по-висока скорост, но там вратидиш. Уния като почна Цопо, Мопо, Карлово, Марлово. Сигарите, бе! Ще слезнеш ли тук в полето, ще пасеш кравите? Тогава слушай! А? Еми, дай там в краварника ще живееш, в обора при кравите. И ще ги пасеш. Еми, който не слуша, това прави. Да се кравите, да. Няма приятели. Единствените приятели ще са ти кравите. Община, Антон. Еми да, ще ги кръстиш. Ще ги пасеш по цял ден, ще им ринеш лайната. Единственото ядри ще те е прясно. Живее 100 години. Ама и е там същива се облога и е там да отида също. Еми там? Кой тебе ще те вземе? Те ще те вземат, че ще те върнат веднага. Кой? Там има пчели гледат. Нямаше
се ли беше, теле ли беше? Ти прави сметка да ми се оплакват от градината от теб. Митко, бе, Митко, бе, в градината слушаш ли, бе? Кога слуша, кога не слуша? Мамо, ей, той кучка мамо, беше свидетел, Мишо, какво каза? Мамо, не, утре ми попърви, а те на... Да, не, Рита и Мартин ти се каза 100 пъти, защото шофира е опасно. Добре, тихо. Да, ти виж, ти взяли там. Да. Буду паче.